Едно от любимите неща на много деца, а много родители си мислят, че това е правилно и това е здравословно, но всъщност знаете ли, аз като зъболекар, който работи с деца, виждам това всеки ден. Всъщност това, което виждате тук, това е неговото място. Защо? Защото това са продукти, които съдържат киселини, съдържат захари, които атакуват и разяждат емайла на вашето дете. Реално това дава поле за изява на вредните бактерии в устната кухина, те започват да се размножават, продуцират киселини, които атакуват емайла и всъщност по този начин се образуват и кариесите в последствие. Затова аз като зъболекар препоръчвам пробиотичните таблетки за смучене на Bactelogy. Се увеличава процентът на полезни бактерии, които успяват да върнат баланса в устната кухина. В тях има 50 милиарда живи бактерии, които естествено обитават устата и потискат кариесогенните микроорганизми. Приемат се сутрин и вечер по една таблетка преди измиване на зъбите. Без захар, с вкусна ванилия, а децата много ги обожават. А резултатът? По-здрави зъбки, по-малко кариеси, свеж дъх и разбира се красива усмивка още в ранна детска възраст. Може да се здобиете с Bactelogy таблетките, като посетите сайта на Bulgar Biotic.